Готово, продължавай. Давай натам. Снима в момента, включено. Често снимам така. И мен снимай, пъти си. Опля. Айде, направо. Видиш там, нали? Давай ни бари на там. Бари. Ще му покажи. Идва Бари. Ей, бари. Абе, ще бутнеш навеса, бе. Не бе, се комчер дупкян. Викам, абе, стане като Япония, бая го, за ветеринарите. Ела да не става никъде като Фукушима, ама като Япония, викам, не стана за ветеринария, тук как е, Румбука. Ние поне на висок, от язовира. Какво искам? Бари. Я много обичам да сме на пиян човек на местите и нема да не, я на пиян се сме, на болен не се сме. И ме стигне, нема чаква вечерта. Вие мен не вот, тия ще ти ударя или сам главата? Стига да е. Тюре там. Айде, спири.